Можем ли да сравним ръчното шкуране с шкурането с машина? Приятели, здравейте! В това видео отговарям на въпроса на наш колега, който ни писа на някои от всичките места, тъй като в последно време не смогваме. Извинявам се на всички, които ни пишете, просто не можем да смогнем да отговорим на всички ви в най-кратки срокове, обаче се стараем това да го направим. И така, получихме запитване от колега, който се интересува, може ли с ръчно шкурене да се постигне качеството както при машинното шкурене. И отговарям за всички вас, които се чудите същото нещо. Когато шкурите на ръка, вие можете да постигнете доста добър резултат. Можете да направите стената да изглежда добре, да е готова за боядисване, но това коства доста усилия. Значително повече усилия. Когато работите от своя страна с машина, примерно като този така наречен жираф на Мирка Лерос, който е безчетков, ексцентричен, 3,5 кг тежи, един от най-леките в класа си професионални машини, то вие с него ще можете много по-бързо да шкурите огромни площи, без да ви се изморява ръката толкова много от движения, от търкане. Другото преимущество какво е? При ръчното шкурене недостатък е, че можете някъде да задълбаете и да направите стената да стане вълнообразна, да има вдобнатини, да има изпъкнали части, докато с машината тук виждате каква е шкурката. Всички вие, които работите с такава машина, знаете, че тя е с диаметър 225 мм. Това е една много голяма пита плоча, също така наречена, която успява да заравни стената много добре. И не само стената, а и тавана. Затова с шкурането с машина, вие можете да постигнете много по-голяма гладкост и равност на стената. Това ще рече, че ако имате една стена, която е намятан по най-безобразният начин материал, шпакловка, без човек въобще да се стара или пък ако иска да се старае, но да не може, да не знае какво да направи, ако цялата стена е омазана в шпакловка, супер релефна когато минете с тази машина, с жирафа вие ще можете да я изгладите супер добре. Целта е да няма вдлъбнатини, когато се шпаклова, да има изпъкнали части, мостаци големи, които при шкурането ще се заравнят и ще станат изключително гладки. Но пък ако има дубки, те допълнително ще трябва да се шпаковат. И точно за това тези машини, приятели, са измислени. За да може Хора, които нямат опит в шпаковането, да могат да наклепат стените с шпаковка и след това, когато се мине с жирафа, те да станат изключително гладки. Реално погледнато, тази машина компенсира умението на шпаковчика. И когато нямаме качествен шпаковчик, ако сме голяма фирма, голяма компания, където трябва много хора да работят постоянно, знаете, хората се сменят с такава машина ще можете да компенсирате шпакловчика. Както хората са казали, който не може да шпаклова, може да шкури. И когато имате такава машина, ще можете да изшкурите всичко и да стане много по-добре. Ако имате обаче ръчно блокче, ако трябва да шкурите на ръка, примерно като с това ръчно блокче на Мирка, което има отвор за аспирация, тук виждате има дубки, за да може целият прах да се прахолавя, да бъде изсмукан от прахосмукачка и вие да не дишате прах, да не си тровите здравето, то когато шкурите на ръка, ще ви е необходима много повече енергия, за да може да оправите една такава недобре шпакована стена което с машината става много по-бързо. Ако пък от своя страна вие сте по-добър шпаковчик, т.е. можете да шпаковате много добре, не е необходимо да шкурите толкова много, тогава ще можете с едно ръчно блокче, дали с това, което е на Мирка, нали, професионално направено, да може да влиза в труднодостъпни места, виждате как е изтънено в предния край, за да влиза на недостъпни места, или пък да си направите вие самите от обикновенно такова шкуращо блокче, такова за прахолавяне. Правил съм видео за това как се прави за хората, които нямат възможност да си купят хубаво блокче. Да си направят сами ефтино срещу няколко часа от тяхното време да си направят такова шкураще блокче, което отново се свърза с с мукачка и може да има същия невероятно хубав ефект на прахолавяне и да не дишат прах. За това, който и начин да изберете, дали ще изберете да си го направите вие, дали ще изберете да си го купите, ако можете да шпаковате, ще можете да минете само с ръчно шкурене. Ако не можете да шпаковате, ще е необходимо да шкурите повече и машината тогава определено ще ви е много по-полезна. Или пък ако можете да шпакловате, но имате много големи площи, то не е оправдано след това да ги шкурите на ръка, ако имате някакви хиляди квадратни метри. Тогава с една машина с която можете да достигнете таваните или пък най-високите части на стените, долната част на стените, ще можете много бързо да подготвите вашите големи площи за боядисване или за последваща ръка шпаковка или пък да сваляте винарвайс, да подготвяте слабо, слаби критични основи, да ги шкурите с по-едра шкурка, за да може да свалите слабите основи. С тази машина ще можете да постигнете всичко това. Всеки от двата варианта има плюсови и минуси и просто трябва човек да прецени сам за себе си. Кое е по-доброто в неговата ситуация? Дали леко да зашкури на ръка му стачките, ако е по-добър, или пък ако няма опит, да шкури повече с машината, за да си спести време. Факта е, че машината Както съм сигурен, че много от вас се досещат, тя ни спестява много време. Нейната производителност е в пъти по-голяма, просто защото виждате каква е площа на това блокче, виждате каква е площа на питата. Няколко пъти е по-голяма. И имайки предвид, че при ръчното шкурене ние трябва да сме двигателя, ние трябва да мърдаме и местим нашата ръка, то при машината това го прави електродвигателя отвътре, който е безчетков и може много по-бързо да шкуриме. Затова, ако имате много да шкурите, ако имате много грозно шпаковани стени, вземете машината. Ако имате леки места за шкуране, малко бем от работа, вземете си бокчето за шкуране. Или пък си направете такова, както вече ви показах, Имам такова видео в YouTube, в Facebook можете да го намерите, как да си направим безпрахово шкуране, безплатно едва ли не. Тези от вас, които искат да отират на следващото ниво и да си поръчат супер професионална и доказана машина, като тази на Мирка, финландския лидер, които са в най-високия клас, в световен мащаб, ако следвате хора по света, виждате колко много хора ги използват, колко много хора работят с тях не само в България, в Америка и по цял свят, то това е просто защото е супер качествена машината. Можете да се възползвате от промоционалния комплект Mirka Roundy, т.е. не Mirka Roundy Kit, а Mirka Leros е жирафа с прахосмокачката, с интегриран кабел, с много подаръци към машината, и да си я купите още сега целият комплект, за да шкурите много по-лесно. Професионална пръхосмокачка от много висок клас с супер жираф. 3,5 кг само. На промо цена. За това поръчайте още сега от линка в описанието. За да може да работите много по-бързо. Надявам се това видео да ви е било полезно. Подарете един палец, ако ви е харесало, споделете го с някой ваш приятел, колега или роднина, който иска да се справя по-добре. Когато шкури да не диша прак, да шкури по-бързо, да подготвя стените си с по-голяма производителност, тъй като, нека си признаем, шкурането е най-гадната работа. По-гадно нещо от това аз лично не съм правил. Има няколко неща, те свързани с канали, съответно, но шкурането, то е масово трябва винаги да се прави, трябва да се прави преди шпакловка, преди боядисване, по време на шпакловка и тази машина влиза много често в употреба. Затова ако вие се занимавате с шпакловки и боядисване, то е безумно да нямате такава машина. И точно затова, докато е на промоционална цена, се възползвайте и поръчайте вашия комплект. Пръхосмукачка и безчетков жираф Лерос още сега от линка в описанието. Работете умно, не трудно, бъдете по-производителни, изкарвайте повече пари, не дишайте прахоляци. Вижте колко отвори има самата пита, всичко се изсмуква и няма никакъв прах, въпреки че самия жираф няма четки отстрани. Много добре е измислено и е направено. Питата е мека, да може да шкурите не само гипсокартони, а и криви релефни стени. Благодарение на това, че има мек преход, то вие се качвате на издатините и можете да шкурите всичко. От слабите основи с по-едра шкурка до най-финните шпаковки и да подготвите стените много-много бързо. Поръчайте вашия комплект още сега, приятели. Няма да се жалявате. Много хора вече се довериха, тестваха и са супер доволни от машината. Уникална е. Хубава вечер желая на всички и очаквайте скоро следващото видео. Ако искате да дойдете на място да видите Болевард България 53, елате да видите, да я вдигнете и когато я хванете ще се уверите за каква хубава машина става въпрос. Буто от връзка, регулация на оборотите, Пръхосмокачка с автоматично тръгване. Пръхосмокачката е супер добра. Последен модел разработка на пръхосмокачките. Филтъра не е отгоре. Филтъра е изместен най-отзад, за да може букулка да не го задръства. Измислили се много добре. Готни на вечер на всички приятели. Благодаря ви на всички, които ни пишете. Очаквайте скоро следващото ни видео. До нови срещи. Чао от мен!